Заедете една разходка из Лутън, Англия. Значи виждаме, че тук има малко бокуци по земята. Това е единствения минус на англичаните. Има, че много плюсове. Значи не само Ганчо. Виждаме, че има и други държави, които си хвърлят бокуците, но все пак да направим едно сравнение за хора, които може би не са излизали в чужбина. Аз също не бях излизал доскоро, но сега ще отидем да видим магазин. Любимия ми магазин Lidl. Аз правих видео там, няма сега какво да снимам, само така да видим някои забележителности. Съжалявам, че трябва да го кажа, но когато отида в друга държава, която и да е тя, и сега, нали, е така, като се загледаш, нали, държава като държава, хора, коли, всеки напред-назад. И мизерика е малко между другото в Англия, наистина сега признавам. Това относно мръсотията, по-скоро, не чистотата. Относно мръсотията има разни хвърлени землища по земята и така нататък. Но за жалост, с болка в сърцето го казвам, че още щом се прибера в България, веднага усещам така една атмосфера, една такава задушаваща, една така тъмна, една някакси. Защото, айде, нали, да кажем, че наистина по отношение на изхвърлянето на сега бокуци, разни отпадъци по земята, нали, това така са тук малко англичаните. И в Испания също е така, между другото. Но като цяло аз, между другото, преди не съм харесвал много Англия, не знам защо така. Защото всички знаем, че климата е малко такъв един важен студент такъв, нали. Но честно да ви кажа, хареса ми така тук, интересно, хубаво е. Но сега пишете коментари за добро ли е или за лошо. Оказва се, че не само Ганчо си хвърля така бокуците, нали, по земята, тук в градинките. Нека в Германия. Германия ми харесва, там е много подредено, много чистичко. Тук малко така е като цяло, но пак така, нали, добре е така, има един наред, има една култура такава. Шофьорите са културни, дисциплинирани. Карането става лесно, макар че е от лява страна. В началото първите дни ми беше малко странно, но сега вече, нали, така. Ето тук наистина. Мога да се каже, че англичаните поне в едно си прилича с нас, че са малко мизерници. Сега това забелязвам го, че е така. Сега правя сравнение безпристрастно сега Ганчо, че Ганчото е на него не му пука, той обича да фърля. Ама явно и англичаните също и те така много не им пука. И те са такъв народ малко по-нехаен. Така. Но пък има и други неща, пък, които са добре. Тротуарчето също не е в светощо състояние, но като имаш напреди, че това не е. Аре, близо е до Лондон, той е част от Лондон тук, но така, нали. Горе-долу един обикновен град, нормален такъв. Ето се отвари, трябва да натиснеш тук, wait. Те в Германия са така, да, ама и тук ти някакво странно, че всички отиват вляво, е такова някакво странно. Той човека ма пуска тук, с червено свети. Тук като свети червено, те пускат колите и си минаваш. Що ма пускат, минавам всяко. Общо е така. Някакъв паметник тук на някакъв английски благородник. Така общо взето. Ето е табелата на любимия наш Lidl. Чая дали ще мога да влезна от тук само, че. Защото има една врата да ме затварят. Сега няма да влизам пак да гледам цени да показвам. По-нататък ще има кадри от
други държави и разбира се, като се върна в моята родина, пак ще показвам разни видеа. За една женица там, значи мога да влезам от тук също. Бус, 7 номер, тук седмицата. Ако някой му трябва нещо превоз. И така. Това е за сега накратичко. Очаквайте ме отново.